кажа добър ден или добър вечер. За някои хора най-вероятно е добър вечер вече. Други са още са в рамките на деня. Но така или иначе, това, което може да ни спести угнетението от избора, е да кажем добре дошли. Добре дошли на всички на научната конференция, тридневната научна конференция, която ще посветим на професор Светлана Стойчева и нейните трудове. По стахановски пример ще се опитаме тридневната научна конференция, можем за 3 часа да изкараме. Аз няма да мога за 30 минути, така че ако някой смята, че може да го направи, може да дойде на моето място. Но 3 часа мисля, че ще бъдат достатъчни, за да успеем да се справим с задачата, която ни предстои. За всеки случай, все пак искам да помоля моята близка приятелка, професор доктор Светлана Стойчева, да стане все пак, защото ръкоплясканията до сега бяха по повод моите думи, а не специално за нея, заповядай се дни. Не зная колко човека са видяли книгата вече, защото разбрах, че има хора, които пристигайки казаха, че не знаят коя е книгата, как изглежда и така нататък. Книгата е отвън. Предполагам, че всеки от вас, който желая, после може да си я закупи. Трябва да ви призная, че когато се съгласих да представям днешната премиера, ако знаех какво ме очаква, нямаше да се съглася, защото си поставих много неизпълнима задача. Тази книга не може лесно да се прочете. Още повече, след като веднъж се прочете, не може лесно да се осмисли, трябва да се прочете още няколко пъти. А след като се прочете няколко пъти, и след като човек започне да осмисля всичко, което е разбрал и научил, трябва да измине от известно време и да започне да чете отново с нови очи. Трябва да призная, че от времето на моите студентски години, когато четях, поглъщах с жадни очи трудовете на Цветан Стоянов или Антон Чужечев, аз не съм изпитвал по-голямо удоволствие, защото започнах да чета книгата с идеята, че ще чета на части. И ще прочета една глава, след това ще прочета, когато успея втората, третата, петата. И се оказва, че аз 24 часа не се отделих от книгата, като изключим няколкото часа, в които успях. Това не е преувеличение, няма как да го докажа, очевидно. Всъщност има един човек, който може да го докаже, но тя няма да е щастлива да го сподели пред вас. В този смисъл, изведнъж си дадох сметка, че аз съм се озовал пред един не просто литературен факт, не просто научен факт, а пред един подвиг, който в много голяма степен аз бих нарекал финал на обсесията. Онези, които познават Светлана от доста време, няма да казвам отколко, знаят, че може би целият нейн съзнателен живот всъщност е посветен на тази тема. Аз поне от доста години във всеки разговор съм стигал до тази тема в някакъв момент от разговора, в средата, в финала, в началото на разговора. И винаги сме стигали до това какво ново е открила, какво ново е осъзнала, как то се свързва с нещата, които вече познава. И пламъка в очите ми, който съм виждал в тези моменти, той не може да бъде сравнен с нищо друго, което съм виждал в нейното присъствие в нашия съзнателен комуникационен път. Пламъка в очите винаги е бил пламъка на онова невинно дете, което научава за пръв път нещо, от което зависи целият му живот. Когато видях целият този материал, събран на едно място, не просто събран на едно място, в много голяма степен превърнат в хомогенен текст. Текст, който се чете на един дъх. Текст, който е изключително труден,
и в същото време изключително лесен за възприемане, защото той те води. Той не ти поставя пречки, не ти поставя стопиращи знаци, не ти поставя гатанки, не създава репуси за въображението ти, за познанието ти. Един текст, който ти дава възможност да се потопиш в вселена, която може би някой познава до някъде, друг въобще не познава, трети може би познава много повече, но при всички случаи. Една вселена, която започваш да осъзнаваш още от момента на големия взрив. Една вселена, в която започваш от точката и стигаш до безкрайното и разширение. Тази вечер сред нас има много хора, които... Аз наистина в началото се пошегувах с научната конференция, но хора, които ще говорят от съвсем научна гледна точка, предполагам и от художествена гледна точка за текста, който имаме. Аз нямам такива амбиции, нямам такива намерения. По-скоро ще играя ролята на гара разпределителна. Но не мога да не споделя това, че виждам в текста една необичайна многопластовост. Текст, който не си поставя за задача да доведе читателя до завършен финал. Текст, който не очаква от читателя сляпо да следва прозренията на автора. Текст, който показва не една, не две, десетки гледни точки към всичко, за което става дума вътре. Текст, който е толкова полифоничен в своята същност, че в много голяма степен даже предизвиква от читателя, или поне от мен като читател, желанието да се срещнеш с автора, ако не го познаваш, и да започнеш да му задаваш въпроси, които излизат извън метатекстовото очертание. Въпроси, които са свързани въобще с мировъззрението на автора, въпроси, които са свързани с цялата същност на материала, който е обект на текста, и то въпроси, които в много голяма степен биха могли да преобърнат вътрешното ти човешко разбиране за света. Боян Макесник очевидно е фигура, която в българския мащаб, в българската историческа действителност е наистина митологична фигура, много по-голяма от всички, които ние в някаква степен сме привикнали да приемаме като митологични. И текстът го доказва много ясно. Онзи, който не го е прочел, ще има удоволствието да се сблъска с истинското осъзнаване на изграждането на един мит. Така както той започва от, както казах, както теорията на големия взрив започва, от една изключително енергична точка и се развива в десетки, стотици посоки, които се пресичат, връщат в своя корен, обогатени от знанието и отново се връщат сред читателя. Аз бих казал, най-вероятно сред бъдещия зрител. Надявам се, че този текст ще провокира колегите в областта на киното да се захванат с тази магия. Защото в театъра вече очевидно текстът е предизвикал желание за анализ и желание за съпричастност, но в киното все още това не се е случило в подобаващата му форма. За да не ви отегчавам наистина с своите възторзи, ще кажа само, че според мен Светлана е достигнала до нещо, което за мен е върха на авторството. И то е съавторството. Тя не просто е автор на анализи, на изследване, тя е съавтор на мита. Тя вече е един от хората, които трябва да бъдат включени в кохортата на изключителни имена, които изграждат, доизграждат този мит
и го превръщат в една неотменима част от нашето битие. Духовното съзнание на България е обогатено с този текст. Аз съм категорично убеден, че това е не просто труд с приносен характер, но труд с изключително оригинален приносен характер. И в този смисъл ние всички трябва да сме щастливи днес, че присъстваме на премиерата на един такъв текст, който ни прави част от една обща духовна същност. С това приключвам своите встъпителни думи. Искам да подчертая, че сред нас има няколко гости, които са всъщност, надявам се, хора, които ще опровергаят някои от нещата, които аз казвам, или ще ги допълнят. Нямам представа как това ще се случи. Но за мен е удоволствие да ви представя професор доктор на филологическите науки Михаил Неделчев. Едва ли има голяма нужда от представяне, всички го познавате, но все пак, моля ви с овации да го приветствате. Също така не пожела да седне сред нас тук на масата професор доктор на филологическите науки Милена Кирова, но все пак надявам се, че ще се включи впоследствие с мъдрите си думи. Доцент доктор на филологическите науки Пламен Антов, доктор Йордан Евтимов, и човека, без който тази книга нямаше да бъде издадена, Любен Козарев. Надявам се, че към нас ще се присъединят още хора, защото виждате тук в този списък, че има още имена. Някои от тях сега слизат от самолета. Ако няма голям трафик, се надявам в средата на събитието да успеят да се присъединят. С други не успяхме да се свържем, но днес е много тежък ден от най-различни заседания. Аз преди малко едва успях да дойда от Народното събрание, където голяма част от вас може би ще бъдат заинтригувани да разберат, че Комисията по образование и наука току-що прие стратегията за финансиране на научните изследвания, макар и с някои корекции и поправки, дано тя да мине в пленарна зала, защото една стратегия, от която на първо време зависят 600 милиона, а пък на второ време не се знае още колко милиона за развитието на българската наука, е нещо важно. И предполагам, че голяма част от колегите, там имаше много колеги и ректори, и хора от Българска академия на науките, може би са забавени някъде по пътя и ще се присъединят в последствие. Но дай Боже тази финансираща структура да отиде за такива изследвания. Защото, разбира се, ние имаме нужда от приложни изследвания. Разбира се, нашия живот зависи от приложничеството, но от друга страна, всъщност ние живеем живота си заради тези изследвания, за да можем да осъзнаем това, което в тях ни се казва. И така, кой ще бъде пръв? Професор Неделчев по старшинство. Благодаря. Уважаеми дами и господа, тази зала е напълно подходяща за премиерата на книгата, която ви е събрала тази вечер, както и разбира се подходящи беха думите на господин ректора. Аз няма да се простирам, тъй като сме доста хора, и ще се постарая в рамките на 10 минути да кажа защо за мен тази книга наистина също е забележителна. Естествено, всички, които познаваме Светлана, знаем от колко години тя работи тази книга, но такава книга се пише наистина един път в живота и редко се пишат такива книги. Това е книга, която е книга съдба, а и самата тема, да намериш тази тема, да те намери по-скоро тази тема, е нещо, което много редко се случва. За всички нас е ясно, че Боян Магът е езотеричната тайна на българската култура и на българската история. Всички, още от училище, сме чували за Боян Магът, но
Разбира се, той е изплъзващ се. Той е един образ протей в българската култура. Той е образ, който някак си се явява. Ние филолозите сме чели, разбира се, още в студентските си години студията на Васил Пунев, един прекрасен литературовед, текстолог, човек свързан с македонското освободително движение на българите от тези краища. Чели сме естествено и част от тези текстове, които днес така последователно ни представя Светлана Стойчева в своето изследване, но някакси не сме осъзнали до край, дори тези от нас, които са занимавали системно с литературна история и с история на българската култура, не сме осъзнали до край каква огромна тема действително е Боян Магесник. Във всяка национална литература трябва да има, във всяка даже национална култура трябва да има такива тайни. Те са скрити съкровища, които непрекъснато излъчват нови енергии и, разбира се, дори когато те не се материализират, не се превръщат в някакви огромни произведения, класически произведения, те облъчват цялата национална култура. Със случая с Боян Магът обаче, слава Богу, се е случило и другото. Случило се е това, че този мит, този образ, който идва до нас от древността на Първото българско царство, всъщност този мит е не само облъчил българската култура с своята тайна същност, но и се е конкретизирал, изразил се в множество литературни творби. Освен това, тези творби са създадени от едни от най-значителните български класически писатели и писатели на по-новото време. Всъщност, голямата стойност на тази книга е, че тя представлява една своеобразна история на българската литература. Чрез темата Боян Магът, чрез проследяването на произведенията, които са се появявали през десетилетията, ние имаме пред себе си една своеобразна, тематично фиксирана, тематично конкретизирана история на българската литература. Защото всеки от тези писатели, които са посегнали към образа на Боян Магът, като се почне от Стоян Михайловски и се достигне до днешния прекрасен писател Георги Гроздев, всеки от тях е намерил своя стилистика, намерил е своя жанр, намерил е своя подход, намерил е своята тематична конкретизация. Всеки от тях по някакъв начин е дал своя принос именно в историята на българската литература. Тоест, оказва се, че този образ, така както сме го наследили още от древността, има огромни потенции. Има огромни потенции, защото това е образ на един персонаж, който е хем принадлежи към висшата аристокрация, хем е някакво дален, хем е някакво крит. Един образ, който е на човек, стоящ някъде в кулисите на голямата история. Същевременно е образ на човек, притежава особени качества, може би магиоснически качества. Аз познавам много хора, които по някакъв начин се идентифицират, и Светла ги познава някой от тях. По някакъв начин се идентифицират с Боян Магът. Интересното е, че самото име Боян Магът, Боян Магиосникът и прочее, се е ползвало много често в българската литература като псевдоним. Много често той е псевдоним на редица писатели, които го ползват, за да назоват някои от своите по-езотерични текстове. Текстове, зад които те желаят да останат скрити. Самият този факт също вече говори за изключителното място на този образ в българската култура. Стоян Михайловски. Не можеше Стоян Михайловски да не напише творба за Стоян Магът. Стоян Михайловски започва в българската литература още в периодическо списание, още в неговите до-освобожденски годишнини. Започва с творби, тежки творби, които по някакъв начин звучат днес консервативно и много трудно се четат, с тежки творби, които
разгръщат митологични сюжети, библейски сюжети и така нататък. Но беше съвсем естествено точно Стоян Михайловски, като един от тъмните класици на българската литература. Ако трябва да го сравним този тъмен класик с други тъмни класици, ще кажем, че в полската литература подобен класик е, да кажем, много късно преоткрития Циприан Камел Норвит, който също така пише такива тежки, консервативни и прочие произведения. Съвсем естествено беше Кирил Христов също да потърси образа на Боян Магът. Съвсем естествено беше т.е. да създаде една творба, която е романтична творба. Някакси ние не сме намерили точното място на Кирил Христов в нашата национална история. Ето, чрез тази творба, която той е посветил на Боян Магът, може би това место става по-стабилно, по-ясно. Защото той е всъщност късен романтик, един типичен късен романтик и неговата творба е точно такава. Разбира се, Антон Страшимиров не беше възможно също да не посегне към образа на Боян Магът, както чрез своята доста пренебрегвана и нечетена публицистика, родовецка проза, така и разбира се, чрез своето художествено творчество. Но тук искам да посоча и нещо, на което Светлана също така обръща внимание. Един от нереализираните замисли на Яворов е всъщност точно да напише пиеса за Боян Магът. В историята на българската литература, а и въобще на всяка чужда литература, на всяка световна литература, изключително значение имат написаните творби, нереализираните замисли, защото те създават един друг плурализъм, те създават една друга множественост на самата тази литература. Това, че Яворов все пак ни е оставил наброски към тази ненаписана своя творба, е нещо, което за всички нас има изключително значение. Още по-невъзможно беше Иван Грозев. Иван Грозев, този също така непознат на днешната публика поет, един от най-спиритуалните български поети, който оборва абсолютно категорично твърдението на Атанас Далчев, че в българската литература религиозната проблематика слабо присъства. Това просто не е верно. Атанас Далчев има други причини, този голям поет да го изрече. Напротив, религиозната проблематика е много стабилно застъпена в българската литература, включително и ортодоксалната източно-православна проблематика. Има цели пластове на тази литература. Иван Грозев, най-спиритуалният български поет, може би заедно с Вен Тин, един друг непознат автор, също така не беше възможно да не посвети своя творба на Боян Магът. В хода на това изброяване аз посочвам следното, че Боян Магът като тема връхлита всички тези автори. Те не просто са търсили сюжети, а това е сюжет, който те не е възможно сякаш да не разработят. И точно това е, което ни показва чрез своите анализи и чрез последователното представяне на творбите, които са посветени на Боян Магьосникът, Светлана Стойчева в своето изследване. Нейното изследване има и едно друго качество обаче. То много стабилно осмисля самосъзнанието на литературата не само по отношение на фигурата на Боян Магът, а и въобще начина, по който функционира самосъзнанието на литературата. Самосъзнанието на литературата, разбира се, това не са само критическите текстове, не са само литературоведските концепции, това е начина, по който литературата мисли за себе си в формите на самата литература. Тоест, фигурата на Боян Магът е такава, че всички тези творби носят в себе си и размишления върху фигурата на Боян Магът. Не само я представят, не само я изобразяват. Нещо, което показва значимостта на този образ и показва съдбовността на всички тези автори, когато посягат към образа на Боян Магът. Можем да съжаляваме, че примерно такива прекрасни есеисти, хора, които занимават с философията на историята, като Петър Мотъвчиев, като
Найден Шейтанов особено, който в някакъв смисъл за мен лично е някакъв нов образ на Боян Мага от 20-те и 30-те години, защото той създава една цяла особен език, той създава една цяла особена ритуална литература, която е пак отново езотерична, която е всъщност с един много странен свой език. Само ще дам един пример, за да обозначи мъжкото начало. Той казва любодей, мъжа е любодей, а жената е любоема, тя поема любовта, любоема и така нататък. И примерно такава дума измисля той измисля цял речник измисля, примерно думата вълшевей, да кажем, и така нататък. Аз просто съжалявам, че Найден Шейтанов, който има страници, прекрасни страници за Боян Мага, но не е написал една цяла книга за Боян Мага. Тя ще бъде нещо невероятно, ще бъде уникална книга. Както разбира се, съжалявам и че когато Петър Ботевчиев прави своя гениален текст, където говори за българския национален характер, когато противопоставя Поп Богомил и Свети Иван Рилски, някак се не е добавил по-стабилно, въпреки че го споменава, не е добавил по-стабилно и фигурата на Боян Мага някъде в някаква система от биографии, която би могъл да изгради. Тоест, Боян Магът е някакси скрито присъстващия в най-важните български системи от биография. Системата от биография, уважаеми дами и господа, е нещо изключително важно за една национална култура. Системата на биография означава, когато ти мислиш 3-4 личности, по някакъв начин те могат и да бъдат разминаващи се във времето, но могат да бъдат едновременно действащи на историческата сцена, когато ги мислиш заедно и когато те така осмислят своите биографии, че някакси те стават неразлъчни тези биографии. Аз очаквам да се появи голямо историографско есе, написано с много въображение, където по някакъв начин Цар Симеон, Боян Магът и още един-двама такива персонажи някакси да бъдат разказани заедно. Да бъдат разказани в идеалната същност на своите биографически потенции, а не точно какво се е случило и как се е случило. Всъщност казвам биографически потенции, за да подчертая още един път, че това, което е изключителното в начина, по който присъства в българската култура фигурата на Боян Магът, е точно в разгръщането на тези потенции. Значи един образ, който всяка един персонаж исторически, който е етически, който може би е реален, но може би не е реален и така нататък, за който така прекрасно и така подробно разсъждава Светлана Стойчева, се оказва, че има големи потенции. Големи потенции. Той действително дава своите богатства непрекъснато, но аз тук ще спра, за да имат възможност и моите колеги да се включат в това обсъждане на тази прекрасна книга, а и разбира се на нейния прекрасен персонаж основа. Благодаря. Аз мисля, че това беше само кратко прекъсване и професор Недалчев ще се включи отново след това. Аз си мислех сега, че не е хубаво да се връщам в личните си спомени. Трябва да ти кажа, че ще дам един текст, който съм написал за Боян Мага, може да го включи следващото изследване. Шегувам се. Колеги, кой от вас? Микрофона е до вас, така че направо вземете един от микрофоните и започвайте. Професор Кирова. Ето, това е. Уважаеми колеги, ето така аз разбирам феминизма. 5 известни мъже обсъждат творчеството на една жена. За когото не се знае дали е съществувал.
Впечатленията, които съм натрупала през последните 25 години от четенето на различни докторски дисертации и хабилитационни трудове, ми показват, че българският литератор особено много обича да пише на големи теми и да озаглавява своите трудове с ефектни, претенциозни, нерядко заглавия. За мен този подход е ехо от комплекса за провинциална малоценност и факт е, че в повечето случаи резултатите на такива изследвания не съответстват на тази научна еуфория в паратекстовото пространство. Много се радвам за това, че книгата на Светлана Стойчева представлява алтернатива и то много достойна, много честна алтернатива на този подход. Както вече разбрахте, тематичният фокус е много ясно зададен, много точно установен и самият обект на изследване представлява един не чак толкова голям, не необозрим кръг от литературни произведения, които интерпретират, разбира се, със средствата на художествената фикция, не по-малко неясния и фикционален образ на Бояна Мага. Предимствата на този вид съчинения, според мен, са там, че всеки, който от тук нататък в българската литературна история пише не просто за Боян Магесника, а пише изобщо за литературната употреба на митологични фигури, не може да заобиколи тази книга. Това е голямото предимство на тези, на пръв поглед, по-обикновено, дори скромно тематично насочени произведения, но които знаят какво правят, къде е тяхното място в историята на българската литература. Вярвам, че Светлана е написала такава книга, която без да бъде ефектно формулирана с грандиозен жест, всъщност ще бъде незаобиколима в историята на българската литература и на българската култура. И още две изречения. Нейният подход за мен представлява съчетания на два отделни самостоятелни подхода. От една страна бих го нарекла енциклопедичен, защото това, което не можеш да не уважаваш в подготовката на тази книга, е изключителният труд, по изключителното старание, изключителната почтенност да бъдат намерени всички проявления на темата, която е заявена в заглавието. На практика тя обхваща наистина всичко, което може да съществува. Може и да има някакви, не знам, професор Неделчев може да открие някакъв пропуск, но поне отстрани за мен тя обхваща всичко, което би могло да се намери. Това е нейният енциклопедичен подход. От друга страна обаче има един, който по-трудно се разбира, мога да го нарека и имплицитен, но това е постепенното разширяване на интерпретирания смисъл в, да го нарека, концентрични кръгове. Всяка следваща част по някакъв начин носи в себе си, снема в себе си информацията, която е имало в предходната, не в буквален смисъл, а като възможност този, който чете, да прави свои собствени асоциации. Така че постепенно глава след глава с развитието на книгата, всъщност читателят си създава един, може би дори не е осъзнат веднага, фонд от асоциации, от възможности да тълкува не само образът на Боян Магесника, но и множество подобни явления в българската култура. Читателят в този смисъл е съучастник в работата на авторката и надявам се, употребата на тази книга няма да свърши само с буквалното прочитане на нейните страници. Пожелавам дълъг път на книгата и приятно четене на вас. Аз също съм от хората, които така са свидетели на дългото износване на тази идея от Светлана. Дори съм пускал много отдавна, преди много години,
текст, не прекрасен текст, един от възловите текстове, една от възловите глави в книгата за Стоян Михайловски в един тематичен сборник, на който бях съставител и редактор. И съм свидетел на това износване и реализиране стъпка по стъпка на този прекрасен проект, който се финализира в един момент. Честно казвам, в един момент бях се дори имах опасение, че това завършване ще се проточи прекалено дълго, но очевидно е било за добре забавянето. Трябва да призная, че това е първата ми цялостна среща с фигурата на Боян Магесника. Разбира се, познавам отделни текстове в класическите български списания за отрок и перион, отделни творби, но никога не съм се интересувал специално от тази фигура. Това ми е първото цялостно запознаване чрез книгата на Светлана Стойчева и отначало подходих така някакси, да кажа безразлично, тъй като това не е тема, която пряко ме интересува чисто професионално, но в зачитането, в процеса на четене изведнъж открих как тя здраво се връзва с темата, по която са една от темите, по които работя, именно механизмите, по които работят национално-митологичните митове, националните митове, националните идеологии, специално българската. Тя много плътно се върза с този проблем и се върза в един много негативен, отрицателен начин. По един обратен начин. И всъщност това е така големия сюжет, който ме заинтригува. Разбира се, не можем да не оценим, да набележим факта, че това е първото изследване на Светлана. Изследването на Светлана е първото по изобщо в тази тема в един академичен дискурс, което само по себе си е интересно, защото мита е обратното на той не се ражда в той е антиакадемичен, той изцяло се развива не чрез историята, не чрез това, чието дискурс, което е дискурс на академичната история, а чрез литературата в един съвсем различен разказ. Но и по този начин, разглеждайки го чрез механизмите на академичния инструментариум, тя някакси го издърва килимчето изпод нозете на едни и други дискурси, които някакси си го присвоиха напоследък фигурата на Боян Магесник. Има предвид тези езотерични, паранаучни разкази и чисто спекулативни, изобщо спекулациите с този тип фигури. Но ще ми позволите да прочета част от това, което съм написал за книгата, за да бъда по-концентриран и по-събран. Свикнал съм да си пиша текстовете, които в подобни случаи. Разбира се, ще прочета част от това, което съм написал, вероятно ще публикувам някъде пълния му вид. И тук стигаме до същността. Първо, литературният мит за Боян Магесника е изцяло модерен факт, продукт на българската национална модерност. И второ, той възниква и се разгръща като друг, важен е за нея именно с другостта си, с контрапоставеността си спрямо централния осевия разказ като негово облако. Възниква като алтернативния мит на българската национална модерност, но не антимит. И именно като такъв продължава да се разгръща в последствие.
Разгръща се в протежение на цялата нова българска литература от Възраждането до днес. Но доколкото литературата се явява отражение на колективното битие, на цялостното, тоталното пребиваване в историята, литературният мит за Боян Магесника следва това историческо битие и по особен начин се вплита в него. В рамките на това вплитане 4 епохи са последно ключови, опорни за мита. Това са Възраждането, модернизма, десния проект през 20-30 години на 20 век и днешната последната епоха. Спирам се подробно на тях, разбира се, през това, което Светлана е написала, но преди да стигна до там, ще кажа няколко думи за композицията и структурата на изследването, която е важна. Самозаявило се като изследване на литературния мит, то в изследването поне привидно се подчинява на една много лесна структура, хронологично линейната. Проследени са проявленията на сюжета в художествената литература през 19 и 20 век. Но подобна структура не просто предполага, а изисква много здрава рамка, която да й приведе единство, да извлече обединяващата логика. Точно така е постъпила Светлана. Книгата е ранкирана по начин, който едновременно стяга вътрешния обем и го разтваря към по-широки контексти, но към различни контексти и по различен начин. Тоест разтваря строго литературната проблематика към извън литературни полета. В началото се археологизира историческата основа на литературния мит чрез прецизна систематизация на фактите, строго емпиричен маниер. Тук Павел Бочков, ако беше тук, може би щеше да се произнесе по-компетентно, но според мен тъкмо тези начални глави, особено главата за името, бележат едно от най-сериозните постижения на изследването. Както се казва, имат самостоен принос, отделно от цялото и дори надхвърлящи го в някаква степен. Тази археологизация на името е осъществена чрез синтезиране и обобщаване на разнообразен материал от различни области – история, филология, ономастика, като авторката не се бои, поставяйки в рамките на сериозната наука, да назърли в съседни по-хлави квази епистемологични полета. Нещо, предположено от естеството на самата проблематика, както казах. Например, в началото аз бях от това, че в изследването присъстват под линия цитирани някои автори, които така по-скоро гравитират към паранауката, към параисторията, към това, което се нарича Нюевич в науката на последствие. Но някакси постепенно си дадох сметка, че всъщност точно такова е естеството на самата тема. Тя вътрешно предполага този тип разтваряне, уметотяване на строго епистемологичните, строго научните, академичните в този най-монументалния смисъл. Така четение на мита. Друг такъв принос има затварящата скоба на книгата, заключението. Обратно на емпиричното начало, тук доминират догматичните обобщения. На практика тук се набавя на куп и в синтезиран вид, макар и малко фрагментарно, онзи поглед отгоре, който като цяло се губи в основния корпус на изследването, т.е. в същинското литературно-историческо изложение. Казах, че с федрата си логика книгата следва относително лесния хронологичен принцип. Но при по-внимателно отглеждане става ясно, че това е привидно. Не хронологията сама по себе си е важна за авторката, т.е. възникването на творбите, които тя разглежда така една след друга в историята на българската литература, както са се появили, а собствената вътрешна логика на сюжета, която само частично съвпада с тази обективна историческа литература, историческа хронология. Именно в интерес на тази вътрешна логика, външната хронология е нарушена, където е необходимо. Имам предвид инверсията Иван Богданов, Димитър Делян. След малко ще се върна към това пак. Тук трябва да се изтъгне друго достоинство, което именно тази линейна структура позволява. Това е разглеждането на литературния мит за Боян Магесника
като цялостен свързан интертекст, проследяване на вътрешните връзки между отделните интерпретации на образа, явните и скрити диалози между тях, взаимните инспирации. Говорейки за приносите на труда, не мога да пропусна един частен акцент – разпознаването на загадъчния епископ Симон като Николай Райно. Всъщност аз не бих могъл да... Така, моето мнение не е компонентно в случая, но това е моето впечатление, поне отбелязвам факта. Може би историците тук би трябвало да се произнесат. Накрая, ако трябва да изтъкна някакви недостатъци, всъщност недостатъци не е точно дума. Светла просто е избрала хронологичния принцип на структуриране на материала. Лично аз бих избрал един различен принцип, а именно философско-исторически подход към сюжета и съответно кръгов, циклично проблемен тип структуриране на книгата. Например, бих фокусирал емпиричния литературен материал около 4 проблемни философско-исторически ядра. Тези 4 ядра са възраждането, модернизма, междувоенния период и последните десетилетия след 89 година, както ги изброих преди малко. Във всеки от тях образа на Боян Магесник има различна роля, при това всяка с едри колективно-психологическа и дори философско-историческа представителност. Именно в такъв порядък структурираме и изложението си, част от което чета в момента. Тук си бях приготвил конспективно резюме, разгръщането на мита в едрата логика на историческите движения на националния дух като някакъв симптом на тези движения. Всичко това през записаното от Светлана Стойчева, разбира се, но мисля, че е по-добре да прескоча. Ще прочита само заключението. Защото то е интересно по ред причини. Става дума за четвъртото от тези 4 гнезда, ядра, които изброих, а именно развитието на мита след 89 година, т.е. ефектите на масовата култура. Освен всичко друго, едно изследване трябва да знае къде да спре. Хронологичният разказ приключва с репликата към мита за Боян в романите на Георги Гроздев, именно реплика, непълноценна употреба. Това действително е най-подходящия финал на сюжета, неговият епилог, но заключението на изследването са набелязани проектите за един втори том. Проекциите на един втори том, а именно най-новите интерпретации на образа и мита. Боян Магесника предлага един от перфектните образци на народната масова култура в маниера на Дан Браун и примерно на Проклятието на жалата. Мост към този нереализиран втори том хвърлят романите на Димитър Делян от средата на 80-те години, които са първата лястовица на новата масова култура. Именно това налага версията размяната на имената с Иван Богданов, чиято книга за Боян Магесника се появява по-късно от тези на Димитър Делян. Всичките компоненти на тази нова масова култура, която в момента около нас, се съдържат в литературния вид за Боян Магесника и непосредственото му обкръжение, от което той е част. Тук се кръстосват бяла и черна магия, богомилство и катарска ера, стангризъм и шаманство, драмавизъм и тайното учение на Блаватска, топоси като изчезнали цивилизации, мистични праводини и така нататък, съставляващи целият окултно-езотеричен репертуар на родни New Age след 89 година. Не само в литературата, но и в едно ескалиращо размиване на границите между наука и паранаука. А загадъчната фигура на Боян Магесника е възел, където всички езотерично-гностични ниши се стоят се преди всичко самата фактическа сърцевина на сюжета в единственото историографско свидетелство, с което науката разполага това загадъчно изречение на Лил Пран, откъдето тръгва всъщност целият вид. Сплитат си и в историческия контекст на епохата екстатизма особения екстатизъм на българския 10 век,
Сплитат се не на последно място и в класическите интерпретации на сюжет Иван Грозев, Николай Райков. Не просто интерпретация, а самото създаване на мита. Целият този комерциален потенциал не е останал незабелязан за литературата от 90-те години след това. В заключението на изследването са изброени няколко такива заглавия, но само за да се оповести откъде изследването да се занимава с тях. Но премълчаното също е налично. Този нереализиран втори том би бил не по-малко интересен, ако се осъществи с необходимата доза проникновение и критицизъм, не по-малко показателен за метаморфозите на българския дух и култура. Но това би била една съвършено друга и е добре, че авторката е спряла преди това, поне за сега. Това исках да кажа за това. Ние ще се подготвим за 6-дневна конференция по втория том. Господин Евтимов. Трябваше да стана, защото нещата кипят у мен, не може за Боян Магесника да се говори и да не се чувстваш непрекъснато с някакъв вътрешен огън зареден. Може би ще почна с това, че аз не мога точно да датирам работата върху това изследване за Боян Магесника по лични спомени. Обаче ще се възползвам от метафората за износването, която пък продължи изобщо метафората за мъжете и жените, феминисткия момент и така нататък, за да кажа, че според мен това изследване трябва да се датира най-малкото от датата на зачеването на сина на Светла, Боян, така че който е художник на тази книга и на когото книгата е посветена. Така че просто ден се казва, трябва да проверим кога е роден, да върнем 9 месеца назад и това е, така се каже, терминус антеквем. Преди тази дата е започнала работата върху книгата за Боян Магесник. Си мисля аз. Не, ясно е, че работата върху тази книга е започнала още преди да бъде защитена дисертацията на Светлана върху Николай Райнов, тъй като всъщност цялата работа е, че не може човек да се занимава с българския символизъм, с българския модернизъм и да не докосне темата за Боян още на този първи етап. Аз, за разлика от Пламен Антов, никак не съм недоволен от това, че благодарение на Боян Магесник и на подобни теми, съвременната филологическа наука и част от литературата влизат в полезрението на окултистите. Не съм, защото окултистите имат много голям периметр на действие и ако, така да се каже, те популяризират Боян Магесника и изследванията на символизма, в това няма нищо лошо. По-добре да ги използваме ние тях, въпреки че те, разбира се, също използват нас. Помня, че преди 10 години на една конференция, организирана от една секция на Института за литература, българо-руска конференция, заявих като тема присъствието на руския символизъм в българския интернет.
аз нямах никаква представа до какво ще доведе това ми изследване, когато обявих, че ще направя бързо проучване и ще говоря на конференцията за руските поети-символисти в българския интернет. Но изходът беше следния. Стихотворения на руски поети-символисти присъстваха в българския интернет само по два начина. Първо, в любовни сайтове и сайтове, така да се каже, в които някой на някого подборки, така да се каже, автоантологии, блогове и прочие, където някакви хора искат да подберат някакви страхотни сърдечни излияния. Но втората група сайтове, които цитираха и използваха стихотворения на символисти, бяха сайтовете на окултистите. Дановисти, някакви New Age и всякакви такива групи. И когато човек отвореше някои от сайтовете, които са посветени на хуманитаристика и така нататък, не откриваше нито едно подобно произведение. Така че аз осъзнах всъщност наистина колко е дълбока връзката между литературата на модернизма и до днес продължаващите занимания с окултното и, така се каже, желанието за промяна на света през промяна на човека. Така че да, аз смятам, че това изследване е доста старо, може би, така се каже, е дълбоко заложено още в зората на заниманията на Светлана Стойчева с литература. И затова не се очудвам, че е толкова голямо, толкова амбициозно и толкова, с толкова много подмоли. Да кажа, че аз съм впечатлен от това, че на това представяне в аула присъстват двама изявени известни български писатели. Единият наистина е писал директно за Боян Магесника, Георги Гроздев. Но другия, Владимир Зарев, пък е писал за Поп Богомил. И отново има някаква връзка. Разбира се, тази връзка е известна на повечето от вас. Това, че някои смятат, че всъщност Боян Магесника е нещо като Поп Богомил преди Поп Богомил да се роди. Наистина, много литератури, преживели своя модернизъм, са успели да създадат един такъв свой алтернативен образ. Това, което аз бих искал да кажа, защото ми липсва отказаното до този момент, което беше много ценно, защото съсредоточи се вниманието върху начина на изграждане на изследването на професор Стойчева. Става дума за повечето от големите автори, които са визирани вътре в това изследване, за начина, по който тя е гледала на тая тема, за, може би, и за това какво е литературен мит, въпреки че, разбира се, това е тема, по която бихме могли да спорим. Така да се каже, какво значи да се изследва литературен мит. И възможно ли е мита да бъде всъщност литературен. Но това, което не беше казано, според мен трябва да се каже, е, че Боян Магесника в рамките на българската интелигентска среда и в крайна сметка на българската висока литература е един толкова силен и значим образ, че в главите на много хора, които са по-добре образовани и са чели тези произведения, защото, разбира се, широката публика в наши дни не познава и не е достигала никога в живота си до текстовете, посветени на Боян Магесника от Кирил Христов, Стоян Михайловски, камо ли до такива автори като Иван Грозев, които не се ползват с кой знае каква популярност в съвременното българско общество. Пък и даже когато Иван Грозев е бил председател на Българското теософско общество, дори и тогава не бих казал, че кой знае колко известен. Или, примерно, Иван Андрейчин, който е първият председател на Съюза на българските писатели, основан през 1913 година, също автор на текст за Боян Магесник, също никой не се е ползвал с кой знае каква обществена слава. Но образа на Боян Магесника в интелигентските среди е абсолютно могъщ, колкото образа на Байгани. Един друг, алтернативен, свръхсилен български митологичен персонаж. Защо го казвам това? Визирам включително и едно много важно такова изследване на българската митология, съвременна митология, направено от Петър Мотавчиев и озаглавено Поп Богомил и Свети Иван Рилски. Българското съзнание на българската интелигенция работи с няколко образа, чрез които вижда, така се каже, границите на възможностите си. И
Мутафчиев е избрал Поп Богомил и Иван Рилски, но би могъл да каже и Боян Магесника и Иван Рилски. Боян Магесника е големия дисидент, така да се каже, в исторически план. Необходимия дисидент. А може би голяма част от българското общество се изживява като априори дисидентско. Това според мен е нещо, което трябва да имаме предвид. Когато мислим какви сме ние, кое е типичното за нас българите, повечето от нас биха казали не сме много, примерно, етатисти. Така се каже, не сме окей с държавата, като народ. Склонни сме да сме опозиционери. Архиопозиционера може би е точно този. И то той, а не онзи сина на Михаил, първия бунтар, опитал се да върне, да се откаже от християнството и да се върне към прабългарската вяра, а именно Боян Магесник. Боян Магесник, за когото, разбира се, легендата разказва някои легенди и някои литературни произведения също използват това, че и той като баща си е завършил Магнаурската школа и изобщо, така се каже, връща се човека към шаманизма, облича се в кожи, прави магиоснически неща, обаче след като преди това е постигнал максималното европейско образование. Изучил е каквото, така се каже, висшата наука е достигнала, за да се върне към практиките. В този смисъл, присъствието на този образ в рамките на цялата модерна българска литература, възраждане в наши дни, е повече от сигурно и много добре е показано в книгата на професор Стойчева. Макар че има такива пикови моменти на много честа употреба, все пак този образ присъства и в други исторически периоди. Примерно в епохата на социализма, или както някои обичат да казват на Народна република България, както колегата доцент Пламен Донев смята, че е най-точно да говорим, образът на Боян Магесника също присъства най-неочаквано дори в произведения на партийни другари, драматурзи. Така че не може да мине без него изобщо нито един епизод от историята на българската литература и това е страшно хубаво показано вътре в тази книга. Тя е интересна, обаче като изследване не с това, че се прави една много плътна картография на употребата на този образ и е направен един опит, дет се казва, да не се изпусне нито едно произведение, което го използва, чак до Петър Делян и Георги Гроздев, т.е. до последни произведения. Интересното е всъщност, че изследването естествено проследява точно какво прави този Боян Магесник във всички тия творби, дали един и същ със себе си и т.н. Изключително съм щастлив от това, че издателство Изток-Запад се е съгласило да публикува с такава корица книгата и по този начин. Идеята на Боян Монтеро за корицата е наистина свръхвпечатляваща. Един, така се каже, сребърен облак на пръв поглед, може би това е Боян Магесника, багрянороден син, но същевременно, това сребро, така да се каже, от корицата, но същевременно е един изключително магмен образ. Произведенията, които използват образа на Боян Магесника, са наистина шеметно различни едно от друго. Аз трябваше да направя един малък текст, посветен само на 3 от тези произведения и на коментар на Пундев. В никакъв случай не можем да, когато говорим за Боян Магесника, да пропуснем кой е другия или кои са другите, които преди професор Стойчева са се занимавали с изследване на този образ в културата и литературата. Професор Неделчев спомена, разбира се, че това са Васил Пундев и Иван Богданов, например. Но все пак Пундев е този, който пръв обобщава какво са направили преди него писателите с образа и занимавайки се най-вече с Боян Магесника в баладата на Стоян Михайловски от 1884,
След това от произведението на Иван Грозев от 1900 година и на Киро Христов от 1914. Вярно, ето сами виждате. Вярно е, че има някакви точки, в които по-често се пише за Боян Магесника, но и в 1884, което не е нито възраждане, нито модернизъм, него го има. Когато аз написах едно малко текстче преди 20 години за едно списание, наречено Български месечник, изчетох тия произведения и страшно се забавлявах с това колко благ е в някои от тези произведения в Боян Магесник и колко страшен е в други. Наистина, един образ, който е бил интерпретиран в емоционалните му крайности. Но кое все пак е централното? И с това завършвам. Мисля, че изследването на Светлана Стойчева добре го показва. Централното е, че това е необходим на всички, които се опитват да преосмислят националната идентичност образ. Тоест, примерно, почваме да правим списание наречено Български месечник, т.е. почват да го правят Румен Леонидов, Емил Андреев и Ани Илков. Щрак веднага си поръчват, в случая на мен, но може би на друг човек, текст посветен на Боян Магесник. Почват някакви да търсят прав български корени и така нататък. Примерно в момента има един информационен център Виделина. Почват тя се занимава, така се каже, с търсене на някакви прав български енергии в съвременността. Щрак не може без Боян Магесник. Така че Боян Магесник е необходим на всички онези, които се опитват да реанимират някакво изначално българско. Някакво дълбоко заложено у нас българско, което, да се каже, европейската култура и всякакви други култури са размили, скрили, най-вече скрили. И в този смисъл ще кажа, че всъщност може би Боян Магесника най-често това е скрития във всеки един от нас архибългарин, на когото ние обикновено не даваме, така да се каже, да се обади. Но, ако да речем, си скъсаме ризите и с някакво остро оръжие се ударят по гърдите, някъде от гръдния ни кош ще се обади именно Боян Магесник. Това е много добре показано. Не просто какъв да е мит, а мита за тайнствения българин, който трябва да бъде събуден, когато искаме именно като българин да се идентифицираме. Благодаря. Чуда се сега Боян Магесника, който седи някъде тук, какво ли си мисли за всичко, което говорим? Защото съм убеден, че окултното, с което няколко пъти стана дума, няма как да не е част от реалното. И в този смисъл най-вероятно Боян Магесника е водил ръката на Светлана, защото ми се струва, че това, което тя е написала на него, много би му харесало, повярвайте. Аз пропуснах в самото начало на така прожекторите ме заслепиха да представя редактора на книгата Юлиан Жилиев. Юлиан, моля те да станеш. Искам даже да те поканя тук, за да кажеш как сте работили, защото струва ми се не е много лесно да се работи като редактор на такава книга. Беше много труден, но първоначално, като се убедих в коректността и скрупулозността на авторката, станах просто един запален читател на текста. И когато мислих, че вече всичко е готово, казвам, професор Стойчева, книгата е готова да бъде предадена в издателството. Но в същото време Светлана Стойчева казва, аз отново прочетох книгата и нанесех поправки. След което започнах отново да чета, да не би път някаква грешка беше
И викам, няма нищо, всичко е наред. И това се повтори още 2 пъти. Значи, Светлана Стойчева, виждайки в мое лице някакъв представител на жестока редакторска школа, веднага влезе в режим на автоцензура и самопоправяне и може би 4 пъти така направи, че текста според нея да добие завършения си вид. И вече когато книгата беше предадена в издателството, работата с текста продължи по телефона с отделни обаждания и изречения. Това може ли така да се каже? Викам, чудесно, точно така. И много пъти така на отделни изречения трябваше да казвам, че може и че е точно така. Тоест влязах и в ролята на цензор, да разрешавам какъв текст стилистично, как да бъде пуснат. И оттам нататък вече мисля, че в издателството всичко е наред. Но това, което за самата книга мога да кажа като редактор и читател, че тя надхвърля отделните произведения и че като литературно-историческо изследване то надгражда този свод от творби и това е начин на работа с неканонични текстове, без периоди, без литературни поколения. И това е голямата ценност, че е отнесено не към отделната творба като шедьовър или канонична, ами просто измерението е много по-високо и затова като читател усещам тази книга като голямата книга на българския дух. Отделно със своята посветеност, мисля, че това е някакъв вид жанр матерните, посветена на Боян Монтеро и с темата си и с изпълнението. Това мога да кажа. Благодаря. Аз ви предупредих, че ще бъдем свидетели на научна конференция в началото и не ми повярвахте. Светлана иска да приключваме, но аз не съм приключвал. В този смисъл аз съм приготвил все пак да прочета 2 страници от книгата. Защото те са според мен ключови за всички вас, като някакъв тизър. В киното ние работим с тизъри основно. Да ви заребя малко, пък вие сами след това да отидете нататък. Онова, което тя сумира, което тя резюмира за своята книга е следното. За сюжета, който разказва. Пръв руско-украинският учен Юрий Венелин му заключава, че дивният поет, за когото са написани най-поетичните слова в руския епос «Слово» о Полко Игореве, е княз Боян Вениамин, син на българския цар Седан. Георги Раковски поема този факт от Венелиновата история старите и сегашните българи и по доста ефектен начин превръща средновековния Боян в старосегашен българин. Така поетът революционер не само приобщава Боян на Гесника към въжделенията на Възраждането, но и символично открива собствения си патрон – поет, боец, водач на войска и то като Симеоновата, истински възрожденски хор. У Александър Велтман и Добри Войников между поета и родолюбица се вклинява чародеецът, схващан от простия ум като магьосник. Стоян Михайловски затвърждава неговия двоен стандарт за суеверния и за образования просветен, а може би и посветен ум, и показва въздействието на опаковото му значение. Кирил Христов вижда в него родения голям държавник, но неосъществен и неосъществим, поради исторически и най-вече интригантски обстоятелства. За вникването в образа му помага и вглеждането в себе си.
Иван Грозев избрисва принизяващата гледна точка към него. Въздига го до богочовека, а магьосничеството му разглежда като етап от търсенето на отговор на неразрешимите въпроси от духовен титан. Или казано по-ничиански, от свръхчовек. Людмил Стоянов написва фаустовското му житие и обвързва личната му съдба с неразбирането му от онези, на които се е посветил. За Антон Страшимиров той е знаме на българския гносис в най-изначалните му, все още блуждаещи форми. Николай Райнов го свързва с гносиса, специално на богомилството, и го посочва за българския духовен месия. Изобщо българските модернисти, включително Яволов потенциално и Геомилев критически, правят опит чрез името на магесника да назоват българския модерен, резигниран герой от философско-съзерцателен тип, обърнат към непреходното, а словата му адресирани до малцина. Христово жертвоготовен за народа си, но неразбран и профаниран. Даже диаболизиран от тълпата. В битка с злото, нерядко въплащаван от жената. Историческите романи от 30-те омасовяват образа чрез изпитаните средства на тривиалната литература. Камен Зидаров се опитва да съвмести социалистическия, съпокривния герой. Иван Богданов дълбоко замаскира гностическата му природа, за да го утвърди като един от най-важните носители на идеи, надхвърлящи многократно собственото му време пространство, и едва ли не намеква за създаването на легендата за него от самия него. Димитър Делян го полага изцяло в парадигмата на ново богомилството и показва израстването на мисионерската му роля до пратеник на великите мъдреци на човечеството. Георги Гроздев най-много се отдалечава от образа, но пък доказва, че знакът помни стабилно себе си. Дори и да ознаковява собствената си непотребност в времето на потребителите. Брилянтен текст. Не знам дали забелязахте, че не се запънах. Ама не се запънах не защото съм актьор. Не се запънах, защото текста ме води. Защото текста се лее. Защото текста следва логическата си парадигма. Защото текста е написан на език, разбираем. Текстът е написан за хора, които може и нищо да не знаят за Боян Магесника, но ще поискат да разберат всичко. Отново бих казал, браво за това. Покажа Недълчев реплика. Не реплика, аз съм принуден да направя допълнение, един ме призовах. Добре. Допълнението ще бъде съвсем кратко. В началните страници на книгата има една малка глава, която е посветена на вълчия код на Боян Магът. Това е много важен проблем на българската култура. Пенчо Славейков, както знаете, оспорва мястото на вълка в самото велико стихотворение на Христо Ботев. Той казва какво прави този вълк. Вълка е в българската традиционна култура е по-скоро негативен персонаж, което е абсолютно неверно. И това българската етнография много давно го е доказала, а именно вълчият код е изключително важен за осмисленето на първоначалните форми на мита за Боян. Тук искам да добавя, че цял живот един друг писател, прекрасен, писа една книга, която излезе малко преди смъртта му. Става въпрос за превъплъщението на вълка пазител на Драгомир Петров. Една книга енциклопедична, много сложна, много странна, която осмисли българските и манярски легенди и още много други неща, където Боян Магът е една много централна фигура. Освен това, изключително важен беше Боян Магът за един
грандиозен писател, много по-голям от Павел Веженов, който го е пратил в затвора. Става въпрос за Йордан Лъчев. Йордан Лъчев в своите прабългарски вълнения изключително много се интересуваше от Боян Мага. Той размишляваше, има сложни интерпретации на името и така нататък и така нататък. Така че това също е посока, върху която може да се размишлява. И последното. Някъде през края на 20-те, началото на 30-те години, около Мара Белча се завърта един странен субект, който се е самоназовал Боян Мага. Това е във времето, в което тя е в орбитата на Бялото братство, активно присъства и всъщност точно Боян Мага, този Боян Мага с Мара Белчева ходят на Средневилски езера и даже живеят в палатка. Не са гаджета. Имат странни взаимоотношения, изключително странни. Фигура, този Боян Магът е противоречива фигура, за него има доста противоречиви сведения и така нататък, но при всички случаи той е една безкрайно интересна фигура, така се е нарича. И тя е приела, че той така се нарича и кореспонденцията между тях се води по този начин. Така че Боян Магът ни е вратител от всякъде. Светлана е казала много неща в тази книга, но аз надявам, че тя ще има силите да каже още няколко думи за финал. Така че... аз мисля, че ти ще му дадеш думата. Не, добре. Аз ще думата. Надявам се да не изпаднем в нова ситуация. Аз ще последвам примера на професор Кирова и ще бъда съвършено кратък. Тази книга наистина е трудно да бъде прочетена, както каза господин ректор. Чудя се колко е трудно да бъде написана. Все едно да се напише книга за Симон Мага. Второ, контекста, в който се проявява. Ние публикувахме съвсем наскоро, когато Господ ходеше по земята на професор Албена Георгиева, където тези неща, които професор Неделчев говори, също се разглеждат. И тази книга наистина е много важна за Изток-Запад, защото след Змейзни, Салонея и Хала, което се наложи да печатаме дори за моя голяма изненада на Института по етнология и етнография, няколко други такива абсолютно случайни штрихи. Преди около месец имахме представяне на митология на Япония на Братислав Иванов. Това, което прави Братислав Иванов, е наистина дар за България. Той публикува серия от книги, посветени на Япония и на японската култура и се чудя, наистина, когато се появи четивна книга, която се казва митология на България, да кажем. Защото Боян Мага действително е една фигура, която няма никакъв смисъл да си. Освен това, сега разбрах, че всъщност аз се усетих преди Боян е кръстен на Боян Мага. Днес разбрах, че синът на главната редакторка на Изток-Запад е кръстен Боян. И си досещате на кого. Просто такива неща. И за мен най-внезапно наш гост е доктор Лин, наш приятел от Пекинския университет по чужди езици. Тя публикува и книга за България. Нищо не е случайно, както се казва. Надявам се, че не сте прекалено уморени, защото след това ще имаме възможност да чаша вино и всеки от вас всъщност да говори лично с Светлана. Благодаря ви, че сте тук. Стигнахме до края. Само начало. Задоволя любопитството на Пламен Антов. Какво точно значи Боян на китайски? И щях да помоля Ченин или Лин Уеншуан да дойдат да кажат. Ченин, ще кажеш ли какво значи? Защото Боян Мага има общо и знаете тази история, тази версия, че и с Лао Цзъ го свързват и не е така случайна връзката с Китай. Добър вечер всички скъпи предаватели. Значи Бо, като
като иероглиф в китайски език има две изречения. Първото значи в изобилие на нещо, значи има много богатство. Второто значение значи много добре владеене. Да. Значи като иероглиф в Китай има много добър смисъл. А ям в китайски език значи светлина или слънце. Значи според мен като съчетание дали боя, значи вече има много, как да кажа, като надежда, нали, за всеки от нас. Значи ние можем да привличем не само светлина, топлина и енергия от слънцето. Благодаря ви. Много благодаря. Ще кажа няколко думи за вашето присъствие. Значи аз, откакто излезе книгата на Велики четвъртък, мислех, че вече съм се дистанцирала от нея и сега тази вечер разбрах, че съм се дистанцирала и от Светлана Стойчева и тя някъде тук витае, защото наистина това, което чух и върху което говорих, беше като наистина доста дистанцирано за мен. Но аз днес искам да споделя личната стойност на тази книга. Интелектуалната стойност на тази книга вече и тук моите колеги и приятели говорещи споделиха нещо, но истински ще оцени читателя. За личната стойност на тази книга също стана дума. То просто стана, и аз не знам колко толкова много време мина, но наистина аз няма да имам повече житейско време да нося друга книга толкова дълго със себе си. И в този смисъл е за мен и емоционална тази премиера, доста много. Общо взето даже толкова много неща се случиха докато правих книгата. Дори една друга книга издадох, на чиято премиера под сурдинка, а не като тази. Аз казах, добре, ама аз мисля за една друга книга и не я чакам да излезе. Аз я чакам да излезе. Така. Другото, което е особено и точно за това исках да имам тази премиера, е, че книгата е много събирателна. Тя събира не само много герои, събира много хора, събира ето толкова много представящия. Не ми даде сърце да се откажа от никого от тях, обаче и ме боли сърцето за това, че се отказах от още хора, които даже са сред публиката, като Морис и Константин Златев и така нататък, хора, които също знам, че могат да кажат нещо и то да го кажат с един друг глас, който за мен е много важен. Затова всъщност е смисъла да се заговори сега с тази книга. И като казвам събирателна, да не пропусна, че и Диана Райнова е тук, внучката на Николай Райнов, с която сме във връзка от много години също. И много благодаря за тази чест, Диана. И като казвам пак събирателна, тя се оказа, че има и география тази книга, затова и така завършвам. Накрая съм набелязала няколко ключови места и от тези ключови места от двете места има представители. Едното е от Китай, Ченин и Житвешан, защото аз всъщност започнах истински да пиша тази книга в Китай. Те да се каже зад скоби, те да се каже в място, където също търсим корените, връзките на Николай Райнов и корените на българщината. И от друга страна, да, от Америка нямам представител, обаче имам представител от Рельово, защото моята приятелка Жасмина ме заточава там няколко пъти в Рельово да пиша. И така че и друго,
както разбрахте от самата корица, наистина Боян е избран, но той добре схвана замисъла и го претвори. Тя е отражателна, освен че е събирателна, тя е отражателна книга. И тук тази семиотика на корицата, която направи Данчо, беше невероятно любопитна за мен. И аз съм сигурна, че всеки ще направи своето тълкование. Но така или иначе, отрежателната способност на Боян Магесника исках по някакъв начин да претворя и исках наистина всеки читател да се опита да намери и него и себе си чрез тази книга. Много ви благодаря. Изключително близки хора са тук и мисля, че няма друг шанс да се видим така, както благодарение на тази книга, така че благодаря на книгата за това, за вас. Благодаря. Един въпрос може ли към вас? Понеже думата издаване не е лицеприятна дума, нещо напомня ми Попкръст и Василевски. Въпросът ми е такъв към вас. Въпросът към нея. Подозираше ли Боян Магесника, че ще бъде издаден или осветлен тук в хубавата аула на Витис? По-специално осветлен. Той подозираше ли? Разбира се, че не. Никой от нас нищо от това, което се случва, не е подозирал. Нито аз, нито сигурна съм, че и Стенли не е подозирал, когато той за първи път ми даде епископ Симеон, Богомил и богомилството, тази много ключова дума, преди да бъде разпространена в интернет. Той има изключително отношение и интерес към богомилството. И той не е подозирал какво ще се случи днес. Само Боян Магесник не знае какво ще се случи. Ако нямаме други въпроси, аз мисля, че в тая висока нота можем да приключим и да се отправим да сложим няколко ноти отвън с чашите вино, които са любезно предоставени от издателство Изток Запад. Благодаря още веднъж на всички.